В радио Стара Загора получихме сигнал, че следствие на падналия дъжд и валежите пътя към село Борощица, който се намира от гара Дъбово, между гара Дъбово и Трявна и малко над Радунци, пътя е непроходим. Той е развален, унищожен и от тежките машини, които работиха цяло лято по ЖП линията от Радунци до гара Кръстец. Наистина ли е такова тежко положението и хората до тях не може да достигне хляб, който ще се опитаме да закараме с това жълто Рено, благодарение на кооперацията в град Мъглиж. Какво е положението? Екип на радио Стара Загора сега ще провери. Както се вижда, закъсахме. Качваме се с кола на кооперацията в Мъглиж да закараме хляб на хората в Борощица. Пътя до Радунци, до село Радунци, така, с известно количество дупки, все пак е проходим. Но след табелата за Борощица вече се вижда, че пътя не е добре почистен. Без вериги няма как кола да се качи догоре. А пък разбрах, че ни чакат и още пътни изненади, докато стигнем до село Борощица, но сега оперативно сменяме, слагаме вериги. Тази дупка сега е дълбока. И не знам дали ще излезем там на отиене, да ще стигнем. Разговор с него. Само абсурд. Тук нямаше да може да се качи. Не бе, да се качи, да служа ли си да си тушиш колата? Не знам. Така е целият път, още не сме стигнали до Борощица, обаче непроходимо на места. И с това пикапче се опитваме все пак да закараме хляб на хората, които чакат. 2 км е така, от табелата за Борощица. Вече половин час не можем да стигнем, не можем да минем 7 км до селото. Това е положението. Трябва да форсираме. Гледай какво стане. Бурлаки на Волги. Няма кой да я отби в канавка. Да, говори. Чудеса. Всеки път, когато дойдеш до тук, е един малък подвиг. Да не останат хората гладни. За съжаление.
съжаление. Държавата не мисли за тях, ние трябва да мислим, член кооператорите. И за да покрием разходите, трябва да продадем някой имот, за да продължим да идваме. Иначе Трябва да избутаме колата назад, за да сложим веригите пак, събраха се. И няма как да продължим. Та, пак ще има мускули и сняг. Търсим, искаме да стигнем при кмета, за да го питаме за проблемите на селото. И най-вече проблемите с достъпа до селото през зимата. Той живее в края, не знам как ще стигнем, дали можем да стигнем до къщата му. Ще пробваме да проверим дали е в кметството. Ще го намерим някъде в Преспите. Пак вечната задача да изтикаме колата. Само те си заскъсали двете. Двете, две самощение няма. Напред или назад? Там е по-добре. Стой. Дай! Карай! Карай, не спирай до магазина, бе! Над 100 разбираш разговора съм провел вчера. От областно пътно управление, Гурково района ни, който е, общината, някакви национални щабове в Стара Загора, не знае какви са, и като ми видят телефоните, никой не ми дига. От кога е така? От петък по цялата? Това чудо започна от 23-ти, не почна силен дъжд. Порой на 23-ти. На 24-ти валя целият ден, спря на обед. И аз след обед да тръгна на обиколка от селото да видя каква е картината. И наистина вече констатирах горния край на това селото е дълго около 4-5 км Борочи. Реката беше прилядала горе. Ела пълна сам да се чува. Беше изляла извън коритото. Горното мочи, което са нанесени щети на желязото мочи. Так му се пише докладната. Не ми останало време от разправи да седне да... Областен управител. Областно управител не съм занимавал. Областно пътно управление. Областно пътно управление, Гурково района, който е. Там ме свързаха, на 112 телефон се обадих. На някакви кризи за щапове Стара Загора. Те ме прехвърля към полиции и накрая няма никаква дейност. Няма достъп Няма до селото. синхрон. Няма синхрон върху действията на държавните институции. И кой на кого е задължение, никой не може да го каже. Точно това ме боли мене. А хората тук роптаят и мисля, че аз не предприемам никакви мерки. От Радунци до тук, до Борощица, пътя е от държавната. Трета класна републиканска пътна мрежа. Това е на областно пътно управление. Това не е на община Мъглиж. Точно. Дама вътре в селото е на общината. Не е на общината. Задължение. Този път продължава за Кръстец Стрелна Борощица. Тоест и той е към държавата. Той е към държавата този път. Разбирате ли? Да. Това е задължение на района Гурково. Подизпълнител, главният омбаш е областно пътно управление на Стара Загора, господин инженер Мехмет Осман. То има ли асфалт? Понеже от снега не виждам. Имаше, Има ли но поради асфалт? ремонта, Да. на тази ЖП линия 6 месеца вече всичко се унищожи. Всички товари, като започнеш чекали, бетоновози, отводителни тела, всичко премина през този път, който е прекаран преди 40 години. Всичко мина през този път. И камионите го доразрушиха пътя. Напълно го унищожиха. Вие виждате каква трагедия, дупка до дупка. Вие виждате. И оттам вече ние предупреждавахме заедно с кмета на общината, не мога да отричам заслугите на кмета на община господин Господинов, който не ми е отрекал едно писъмце, което е написано, той да не го подпише, двамата, да го изпратим до съответните институции. Глас пустиня. Всички писма са изпратени, аз не знам папката при вас, вие прегледахте ли? Да. Аз видях с обратни разписки. Видях един отговор от областно пътно Това управление. беше последното на новия областен управител. Който казва, че когато приключи ремонта, те ще се погрижат за пътната. Трябваше от днеска да почне ремонта. Обаче природата ги изненада, както винаги се на изненада. Ремонта на пътя. Да, такава беше оговорката.
Какво трябва да направят? Ами, Чакъл да насипят? според думите на тях, там където има възможност да се запуши с асфалт, там където няма да го запуши с чакъл, да го валират, да може да стане проходим. Поне за тая зима. Колко жители има в момента? Постоянно? В момента постоянно живущи са малко. 67. Възрастни хора, главно. Възрастни хора над 78 години. Аз съм най-младия на 67-8 години си. Лекар има ли? Нищо нямаме. И лекар няма? Нямаме ни ФЕ, здравната служба. Ни фершал, ни лекар, ни нищо. Добре, ако това Рено не кара 2 пъти в седмицата хляб, как се снабдявате през зимата? Сега в тази ситуация. Ами тази ситуация той господин Инжов знае. Миналата година на 2 пътя, поради лошото време, поради не могат да смогнат да разчистят, до 4-5 дни, че до 6 дни сме очаквали да дойдат, да се реши проблема, да почистят Хаим Блаза и вече чак накрая да се сетят и за нас. Вчера пуснаха тока. 3 дена нямахме ток. В 4 часа и 24 минути пуснаха тока. Да са живи и здрави момчета. Дойдоха и ме зарадваха, че ще има ток поне. Влаковете до вчера страната не се движиха. 3 дена бяхме в пълна изолация. Добре, през зимата няма път. То е очевидно, че коли трудно стигат. Влаковете също ги спират през зимата. Като има преспи, тогава какво се случва? Случва се, трябва да оцеляваме по някакъв начин. Без хляб, без лекарства? Виж какво, желателно и всеки, нали, ние ги предупреждаваме хората да се снабдяват с брашно, стоки от първа необходимост, сол, захар, олио, да може при такива екстрени моменти, както сега се явиха и както миналата година беше 6 Трябва да му помогнем, да. Назад ли? Кажи, ако не е кооперация, да го правите. Ако не е този човек, дето прави всичко възможно, господин Ижов, ние загиваме. И ако той откаже да ни кара хляба, няма да има фирма, която да ни докара стоки от първа необходимост. За 60 човека говорим. 60 човека, ама имайте предвид, че тук е събота неделя. Тук имат групи. Има къщи за така наречен селски туризъм. Колко общо стават? С приходящите? С приходящите и събота неделя всички семейства, дъщери, деца си идват тук. Селото се напълва с 200-300 човека. Разбирате ли? Добре, имало ли е случай да викате линейка? Спешен случай и те да откажат да дойдат? Когато са имали възможност, хората са идвали. Добре, в това време? Както миналата година, преди година и половина-две, нямахме възможност и 4-5 дена по телефона получаваме информация от докторите какво да даваме на болните и така нататък. За да го спасим. И след като разчистим 4-5 ден, дават ли инструкции лекарите по телефона да лекувате човек? Да. Докато се пребие пътя. На колко километра от Дъбово, от главния път? Тук е на 21 км. На 20 км? На 21 км до главния път. И е извън цивилизацията? В центъра на България. Това е самата истина. През зимата как живеете? Питаш ли на как живеем? Питам. Лоша работа. Никой не се грижи. Никой не го интересува. Никой не. Трябва да умираш. Идват ли внуци, деца? Който си има, моите си идват редовно. Добре, през зимата как стигат до вас? Ако не могат с колата да си додат, ако има влак, с влака. Иначе... От кога живеете тук постоянно? От 16 години. От 16 години? Да. И все така ли е с този път през зимата? Да, с този път. Разриват, но... Добре, разбрах, че подписка правите. Искате да затваряте жертви. Подписки правихме до Стара Загора, до областния, до Мъглиж, до кмета. Имаме случай по-миналата година, получи там наш съсед инсулт, 3 дена го държаха, не може никой да дойде. Тук 3 дена човек с инсулт? Да, 3 дена. Линейка не може да се качи? Нищо. Бърза помощ не идва? Нищо. Всеки съвет си има по едно тракторче. Ето, падва първия сняг, тръгва тракторчето, поразчисти, минава и става всичко точно. Сега, ако има едно тракторче тук, и за гробища ще разчисти, и това, нали. Обаче тук проблема е от край време такъв, че баща ми живее тук, аз си идвам, нали? Няма техника, няма кооперация, няма... Няма нищо, точно това е проблема. А там по софийските села, всеки съвет на селено място си има трактори по една газка, бе.
Става нещо и трябва. Пак да питам, до кога ви е търпението? Търпението вече се изчерпва. Нямаме търпение. Кога ще блокирате влака? Ами, То няма влакове. Има ли решение? няма... Чакаме да пуснат влакове. Чакай да пуснат влаковете, да. Другите влакове блокирани. Те няма и влакове. До вчера нямаше влакове. Вчера страната мина първия влак. Имат проблеми. Сега имаше ремонт на ЖП линията. Още не е подписан акт 15-16. Има маса забележки. Аз, нали ви казах? И по линията имаме забележки. На 6 места тук по тези новите изисквания отводителните канавки на ЖП са изведени на пътното платно. Било по проект. Аз не мога да разбера какви са тези проектанти да изведат отпадащите води на пътното платно. Нататък е страшно. Нататък става много страшно. Сега, след като екипа на Радио Стара Загора беше в Борощица, да обобщим. Както каза един от хората, които живеят там, няма ли път, няма нищо. Това, което трябва да се направи, е пътя, който е разрушен от строителните дейности по ЖП инфраструктурата, от Радунци, ЖП линията до Кръстец. Път, който е разрушен от тежките машини, трябва да се възстанови. Това, което трябва да се направи, както каза и самия кмет на село Борощица, Маринов, е институциите да се разберат и да действат в синхрон. Община Мъглиж, областно пътно управление Стара Загора и ЖП пътна инфраструктура. Защото на много места по тази 8-километрова отсечка има вода, която минава над пътя. А защото самите тунели, които минават под пътя и трябва да отвеждат водата, са запушени. Кой трябва да се погрижи за тях? Кой трябва да изравни този път с машини? Път, който, да припомня, е част от третокласната пътна мрежа в страната и се стопанисва от държавата, областно пътно управление. И кой трябва да почиства, когато падне снега, защото снегорина стига до селото, но не влиза вътре. И хората трябва да минават километри, за да си купят хляб. Какво се случва, когато влака спре заради преспите и кола не може да се качи по този път, за да закара до хората хляб, за да им закара хляб, хора, които нямат и лекар. Въпросите към институциите.